Опа. Кой вече кандидатства за влизане в Big Brother ли? Ужас, ужас. Не мога ги гледам тия дебелите, майна. Мале, ако реално ме викнат в Big Brother, гайс, искате ли... знаете ли какво? Знаете ли какво? Айде ще си попълня кандидатурата за Big Brother on stream. Кастинг. Така... Сега ще си попълня всичко, което смятам, че е окей. Име. Ангел Георгиев Несторов. Някои от нещата са се сейвнали, защото аз бях тръгнал да я попълвам, но спрях, защото накрая трябва да се заснеме такова видео, виж. Моля, изпратете ни ваше видео до 30 секунди, отговарящо на въпрос, защо мислите, че Big Brother трябва да покани точно вас в къща си. Затова ще ползвам ChatGPT, между другото. Град на пребиваване Пловдив. Образование средно. Не бе, брат! Защо Enter работи, бе? Не работи. Добре. Професия. Стримър. Били ли си някой по телевизия? Не. Не, до сега не съм бил по телевизията. По телевизията. Какво точно работите или сте работили преди? Занимавам се с създаване на съдържание в формата на видеа, YouTube и TikTok, така както и лайв стримове в Twitch. Също така на свободна практика. Аз малко ще преувелича. Менажирам социалните мрежи и на други чуждестранни създатели на съдържание в същите платформи. С кого живеете? Ще напиша, че живея сам, защото аз тогава ще съм се изнесъл. Членувате ли в клуб или друга организация? Клубът на анонимните алкохолици. Ден пие сутрин и обед. Аз и вечер. И вечер. Сутрин. Хубаво ми става като се пина. Не. Как бихте описали себе си с 3 думи? Сган, измет, плява, буклук. Нищо не става от него. Чаровен. Как беше тази дума, нещо, което много първично да реагираш? Примерно нещо някой да те ядоса и ти да... Как беше това, бе? Сган. Първичен, импулсивен. Как биха описали хората, които не ви харесват с 3 думи? Тигъра мога да ми яде патката, братле. Разбираш ли? Как биха му описали хората, които не ме харесват с 3 думи, бе, гайс? Гадния хърбав мангал. Чай да помисля. Мога да ми яде патка. Схемаджия. Двуличен. Така. Какъв факт за вас Какъв факт за мен би изненадал Big Brother, гайс? Какъв факт за мене? Притежавам 20 см член. Не, че съм гей, не съм гей, бе, брат. Имам хубаво дупе. Така, майна. И аз така ще го правя това упражнение, ма камерата ще се слова зад мене. И така ще го правя. И ще ви кажа фитнес влог, гайс. Така го правите упражнението. Да. Придърпвате. Карам Lexus V6. Познавам Марин Маринов, дясната ръка на Иво Карамански. Имам 4 кредита. Не, наистина, дайте ми идея. Не натъшак. В един квартал съм с Ицо Попа. Гледам супер натурален. Утре съм на Локо Пловдив. Срещал съм чеченца. Его чеченца, вдясно. Его е. Видяхте ли го е? Стой. Его е. Гледай Коста, его чеченца. Его е. Познавам Лелчето. Ръководя фен клуба на натуралката. Не бе, сериозно бъдете. Имате ли хоби и какво е то? Моят хоби да играя компютърни игри, да гледам български матчове и да ловя риба. Какъв факт за вас би ни изненадал? Пиши, че си пробвал да изгърбиш на Слави канала, после си искал да бачкаш за него като вътрешен човек и да го бутнеш отново. Човек. Това не е вярно. Кажете ми как да го напиша. Сипвам 100 октана. Ай бисъв газа, кажи ми как го напиша. Ай, че се изнервям. Не ми помагате. Вие ме тролите в момента. Кажете ми как да го напиша, плиз. Пиши, слагам бензин само на Shell. Да.
Слагам бензин само от Ром Петрол, от скъпия, да. Да, ето. Това е много добре да го написа. Сега ще комбинирам това, дето Гошето и Ники са написали. През 2019 разкрих Слави Клашер и допринесох за промяната на неговото съдържание. Моите видеа, които до сега са най-популярните, които направих. Видеята, които до ден днешен нямат аналог, като от към Даймост. Нямат. Видеята, които днес нямат аналог, който много размръсти за най-известните ютубери в България. С кого бихте искали да отидете вечеря и защо? Знаменито си или не, мъртъв или жив? Сега. Не, и трябва да е някой известен, гайс. Трябва да е някой известен. Помислете малко. С кого? Не, Чоко, не. Чоко е банален, бе, брат. Слави, не. Да го изгърби пак. С чая. С Стив Джобс. С Азис. С кого бихте искали да отидете вечера и защо? Да, и ще вземат в шоуто да ми викнат Азис. И да каже: здравей, тигърче. Не, какво беше? Спри да се хилиш! Спри да се хилиш! Бате, къв си ти мъж, бе, да му еба майката, бе! Димитър Кожухаров. Брат, представи си да си Димитър Кожухаров, майна. Imagine being Димитър Кожухаров, брат. Брат, тия са много тъпи и трудни въпроси. Не, вие замислили ли сте се той Сезго какво отговорил на тия въпроси? Сезго, примерно. Това са супер психологическите въпроси, майна. Скиробрейка, да, скиробрейка. Скиробрейка, защото смятам, че... Защото от много време се каня да си поговорим на мъжки теми с него. Събват за него, пак той ги го събвал. Какво да ви кажа? Много от нещата, които говори, смятам, лично много ме дразнят. Къде си, бе, синко? Как, синко, чай, че убие сина си? Къде си, бе, моето момче? Аз ще дойда на крака при теб. Да ме критикуваш на живо. Вие дискусия с него. Да я знам, Еване. Да дебатирам. Дебатирам с него. Кое е най-лудото или най-смешното нещо, което се е случило в живота ви? Сватбата, раждането. Раждането. Да навъртя 100 000 км между Пловдив и Пазарджик. Брат, стига, бе. Сподели някоя история от купон. Брат, аз за повечето купони повръщам. Отидох при Слави... Когато ма спря полицай и ми каза: много яки YouTube видеа казваш, и ма пусна. Когато полицията ме спря за проверка, запетайка, без да имам Да, няма да е интересно за Big Brother. Продадох поло за 5 бона. Отвлякох 2 деца в моята 400 коня кола и ги накарах да ми изчистят колата. С Дулка се правихме на Анди студио и аз му пиках в устата. Не, бе, лекста си. Добре, не ми помагате. Може да кажем за това, може да кажем за дистрака на Чоко. Най-лудото нещо, което се е случвало в живота ми, е когато след много напечен The next day. за направеното по улиците. Коя е последната ви мечта? Какво е кауза за вас? Да. Какво е кауза? Какво е кауза? Напиши го като 16 годишен. No, 300 IQ, guys. Let's go. Коя е последната ми мечта? Да основоположа новия жанр в киното, именно хонор. Натуралката стрима като преди. Те много знаят кой е натуралката.
Да помагам на Димитър Кожухаров с пренасенето на маслини по морето. Какво бихте направили с голямата награда? Да откупя ръждивата кошница Димитър Кожухаров и да му помогна да си стъпи на краката. Ще дам битове на Нуба. Да инвестираш в Mystery Games BG офиси. Да купа мазата на Крис. Бих закупил игри от Mystery Box. Не бе, гайс, стойте сега. Моята мечта е да, примерно напиша да отворя собствен бизнес. Ето. Отворя собствен бизнес за менажиране и развитие на българските инфлуенсъри. Не, това е тъпо. Това е тъпо, брат. Си купа новата BMW 7, брат, да я знам. Ако мечташ, защо не кажеш именно влизането Big Brother? Знаеш какво да? Коя е последната мечта? Да спечеля Big Brother. Какво бихте направили с голямата награда? Нямам идея. Курви и бело. Да задам крупна схема, с която да изкарам още повече пари след като спечеля предаването. Ще апгрейдна Lexus. Бих си купил Dodge Viper. Не, виж сега. Какво бих направил голямата награда? Бих ги вложил в моят апартамент. 5 minutes later. Мое собствено студио за... бих ги... Да, добре. A little later. Ето. Сега, трябва да запишем 30 секундно видео. Гайс, трябва да запишем 30 секундно видео. Сега, слушайте как ще направим. Отваряме ChatGPT. ChatGPT. Така, и сега почваме. Здравей. Казвам се Ангел. Брат, много ми пука. Ето. 300 IQ. Да смена тениската. Да изсло някоя риза или от бал костюм. Приветлив, каза хората. Кой от двата цвята? Син или червен? Да оправя леглото. Брат, много ми пука. Червеното привлича. Дебел. Какво дебел бе? Питам ви друг въпрос е. Не ли съм дебел? Синьо или червено? Червено, айде. Аз си пичуете. Аз ги питам синьо или червено, он ми вика дебел, слаб, зелен, лилав. Де да знам, еба не. Аз ще мога да я закупчая тая. Дебел. 5 години. Мога да я закупчая. Верно ще се пръсне обаче. Дебел. Не. Особено е тук на гърдите ще ми се пръсне, брат. Дебел. Не, слагам синята. Тая вече е друга работа. Тая вече си ми е... Тая си я взех при няколко месеца. Тая я взех за натуралката това. За натуралката... сватбата. Стойте. Да направим някаква беда. Сега блокирах тук коридора. Сега ще го съчиним. Казвам се Ангел, още познат като тигъра. Big Brother трябва да ме... Чайте сега. Не събирай вежите, че си като гангстер. Що? Така ли? Като сводник си. Ни пука, бе, брат. Ни пука. Ти какво си? Ти си като... Напиши, че си бил близък с Иво Карамански. Ето, научи го! Поводях, бе! Пускам да го запишем сега. Какво беше? Казвам се Ангел, още познат като тигър. Смятам, че Big Brother трябва да ме покани в къщата. Какво беше? Чай, че ме засърбя носа. Казвам се Ангел, още познат като тигъра. Смятам, че Big Brother трябва да ме покани в къщата, защото съм супер харизма... Сега само го повтарям. Като го заснемам, малко ще жестикулирам като Слави Клашера. Сега само го казвам, да знаете. Брат, много ми пука. Айде, готови ли сте? Пускам рекординг. Много хора ми викат, че съм бил топ. Аз ви викам Нисъм. Пускам да записа... Разсейвате ме, майна, разсейвате ме. Чайте си го прочета още веднъж. 5 minutes later. Здравейте, казвам се Ангел, още познат като тигъра. Смятам, че Big Brother трябва да ме покани в къщата, защото съм супер харизматичен и забавен. Зрителите ще се влюбят в мен моментално.
Също така мисля, че ще съм доста по-умен и интелигентен от останалите участници, така че ще ми е много по-лесно да се справям с предизвикателствата. Участвал съм в супер много онлайн скандали и винаги съм излезъл като победител. Така че абсолютно никой от къщата няма да мога ми се опре. Айде! Бам, бам, бам! Ей, това е. Готови сме. Чай да видим колко дълго станало е, да не е над 30 секунди. Брат, много ми пука. Едитни го малко да изглежда професионал. Колко по-професионал от това? Ти разбираш, че 90% от хората го правят на телефона, бе. Здрасти, аз съм Сеско и искам да участвам в Big Brother. Айде! Казах ли го? Не дей цъка този линк. Свободна ли си петък вечер? Покана за от Ангел Несторов. Бе, брат, що сте фанали? Как гледам към камерата като някакъв сводник, бе, брат? Место да ме снимате нещо от този сорт, как е, така съм. Нещо, да я знам. Вие сте фанали, се едно съм някаква бараба, майна. Се едно е така съм фанал на масата и ти говоря. Ти знаеш, че нашите политици държавата само надолу отива. Вместо Ангел Несторов, Ангел Тигаров. Брат, аз ще отида си смена легално името на Ангел Тигаров. Сега, стойте, това се аплоудва. Ето, аплоудва се. 100%. Така, видеото е качено. Сега, попълвам си номерата. Айде! Сега ми извън веднага. О, Тигър, че що не каза по-рано, че искаш да участваш и майна? Как си я майна? Ох. Здравейте, аз съм Ангел и съм наркозависим. Супер! Това звучи много добре. Имам 4 кредита и колата ми е на лизинг. Айде! Казах ли го? Поводях, бе! Брат, много ми пука.